През есента на 1915 година България се включва в Първата световна война. След бързия разгром на Сърбия и на пристигналите и на помощ съглашенски войски се появява възможност противникът да бъде напълно изгонен от Балканите. Българското настъпление обаче е спряно от германското командване, което разчита на полуострова да бъдат приковани колкото се може повече съглашенски сили, вместо те да се прехвърлят на други фронтове. По думите на Стилян Нойков, и се започна една трескава работа по укрепването на позициите, които очаквахме засилилият се в Солун противник да дойде и да атакува. Как тогава щеше да се тури край на войната на Балканите? Постепенно се оформя Солунския фронт, дълъг стотици километри, защитаван предимно от българската армия. През лятото на 1916 година българското главно командване узнава, че се подготвя сериозна съглашенска операция в Македония с цел да се попречи на България да отдели войски срещу Румъния. На 17 август 1916 година българите предприемат изпреварващ удар. Овладени са Лерин и Костур. Постепенно този последен за войната български опит за напредване на юг губи острота, а частите са отслабени от сраженията. В същото време, търпящи поражения в Добруджа, румънците отчаяно искат от съглашенците да им помогнат, като атакуват в Македония. В края на август 1916 година съглашенското командване организира настъпление, хвърляйки значителни сили. След тежки боеве, българската армия е принудена да се оттегли при завоя на река Черна. Той се нарича така, тъй като реката прави широка дъга, дълга около 40 км и широка около 20. Но и тук българите веднага са атакувани от французи и сърби, докато англичаните нападат към Дойран. Планът на съглашенците е да пробият Солунския фронт, а България да бъде извадена от войната. Завоят на Черна е наричан Месомелачката, защото в епопеята развила се от есента на 1916 до май 1917 година и двете страни дават огромни жертви, а цели части се стопяват за броени дни. Позицията, защитавана от български и германски части, е мъчно защитима. В скалата могат да бъдат изкопани само плитки укрития. В дневника на 10-ти Родопски полк е записано: какво представляваше тази укрепена позиция? Един ред окопи, нито галерия, нито един заслон, нито една наблюдателница. Духът на българите обаче е висок. Те не са губили сражение до сега във войната. В началото на октомври 1916 година, в продължение на 5 дена противникът обстрелва позициите, изсипвайки хиляди снаряди. Освен че са по-малобройни, българските батареи трябва и да пестят боеприпасите. На 6-тия ден френски и сръбски части настъпват. Както пише очевидец, още от първите дни боевете при Черна станаха твърде ожесточени. Чувствайки своето количествено надмощие и хипнотизирани от мисълта да възстановят своето кралство, сърбите нападаха с голямо ожесточение. Въпреки че бреговете на реката се покриват с трупове, пристъпите на сръбската пехота следват един след друг. Редуват се дневни и нощни атаки, без оглед на жертвите, и така повече от месец. Свидетел посочва, че боевете през есента на 1916 година направиха завоя на Черна истинска гробница за сърбите. Тяхната армия губи над половината си състав. Слаби по численост, но със силна воля са защитниците на завоя на Черна, ала и техните редици се топят, а подкрепления просто няма откъде да дойдат. На 19 ноември 1916 година първа армия, притисната от числено превъзхождащ противник и понесла огромни загуби, е принудена да изостави Битоля и да заеме нова позиция на 5 км северно от града. За германското командване наредило оттеглянето, отстъпването на Битоля има само оперативно значение, но за българите е тежка морална загуба. По думите на генерал Никола Недев, независимо от многото жертви, ние губехме и наша земя, като оставяхме отново част от освободеното вече население под властта на сърбите. Френските части продължават настъплението, но неразумно оставят околните хълмове в ръцете на българите.
Те са подложени на кръстосан артилерийски огън от три страни и в полето остават да лежат телата на хиляди французи. Атаките на противника продължават до средата на декември, но без успех. Настъпва зимата, а изтощените съглашенци се прощават с мисълта за напредване на север. Но и българите преживяват първите разочарования след много успехи. Следващата атака при завоя на Черна започва на 9 май 1917 година. 40-50 хиляди французи, руснаци, сърби и италианци се хвърлят в атака. Кота 1050, която е ключът към цялата позиция, понася толкова артилерийски огън, че българите на шега я преименуват на Кота 1040. Възползвайки се от дима и взривовете, неприятелят се приближава незабелязано до българските окопи. Капитан Козаров описва какво се случва след това. Ненадейното нахлуване на противника не смути никого. Всичко се вършеше като на учение. Разделиха се нашите храбреци на групи и с бомби почнаха да гонят французите. Всичко, което беше влязло в нашите окопи, не се върна назад. В заловен френски офицер е намерена заповед, че непременно трябва да се влезе в Прилеп. И някои съглашенци наистина влизат, като военнопленници. След 3-седмични боеве, неуспехът на съглашенците е пълен. Те губят близо 5500 души, а защитниците 1600. А фронтовата линия остава непроменена до края на войната. Един български вестник пише през 1917 година. Там, при Черна, се гради обединена България. И точно за това се сражава българския войник. Него не го смущаваше силата и смесицата от многобройните врагове – англичани, французи, италианци, сърби, руси, чехословаци, индийци, африканци и като че не стигаха те, още и гърци. С преклонение отбелязва главнокомандващият генерал Никола Жеков. А германският фелдмаршал фон Макензен признава: българите изпълниха своя дълг. А друг германец споделя: от всички наши съюзници, България бе единствената държава, която прояви най-големи усилия. Проявеният героизъм не успява да предотврати загубата на войната. Но в паметта на нацията, завоят на Черна остава да свети като символ на непоколебим дух.